Опа! Добре дошли в първия епизод за 2023. Вече сме средата на януари. Надявам се да сте изтрезнели, защото ни чака яко бачкане. След разочарованието с скоростната кутия, стана ясно, че ще трябва да правя нова. Обаче сега температурите почнаха да падат и с тях желанието ми да се занимавам с тия железа, така че малко ще се взема почивка от тях и ще продължаваме напред с електрониката и компютрите. Та сега най-наложителното е да направим контролер за мотора, но за него ще ни бъде необходим управляващ сигнал, който ще се генерира от електронния управляващ блок или ECU на английски. По принцип се опитвам да използвам колкото се може по-малко чуждици, но сега, когато става въпрос за компютри, програмиране и електроника, българските думи звучат, да кажем, нелепо. Затова ще използвам чуждици. Та днес ще направим нашето ECU, което ще се състои от ето този чип, Atmega 328P и едноплатковия компютър Raspberry Pi. В случая ще използваме модел Zero, тъй като е по-евтин и ако изгорим нещо, по-няма да боли, но накрая ще използваме модел 4. Ако искаме работата ни да е полусериозна, е добре да имаме схема на електрическите вериги. Затова съм подготвил тази, по която ще се водя и ще я изработим на ето такива макетни платки тип Breadboard, докато се уверим, че всичко работи. И след като това е така, ще поръчаме на братите китайци да ни изработят истински напечатани платки. Ако не знаете какво е това, много е просто и лесно за работа. Всеки един от тези редове с по 5 отвора е свързан, а тези, които са вертикално, са свързани целите от край до край. Така че тук можем да се нареждаме компоненти и лесно да ги свързваме един с друг без да запояваме. Разликата между тези двете е, че при компютъра операционната система решава колко време да се отдели на дадена програма, докато при микроконтролера имаме само една програма и се изпълнява само тя през цялото време. Това е от критична важност за нашето приложение и всяко друго приложение, което изисква реакции в реално време. Чипа има точица в горния ляв ъгъл и в длъбнато. По този начин се ориентираме коя е горната и коя е долната страна. Ето така сега ред 20 е свързан с пин 1 на контролера и така надолу. Всеки един ред е свързан с крак от контролера. Тук на схемата е малко объркващо, понеже не са подред. Нали сега тук на схемата втория пин е 21, а 21 ще се пада някъде тук, може би. Така че малко е объркващо, но поне номерацията си отговаря и по нея ще се водим. Първо нещо, което ще направя, ще добавя ето този кристал 16 МГц с двата 22 пикофарадови кондензатора. Ако не знаете какви са тези неща, доста елементарно, има много информация в интернет. Напишете пасивни компоненти в електрониката. Няма нищо сложно. Щом аз съм успял да разбера за какво става въпрос. Сега ще свържа всички места, където имаме 5 волта. И имаме 10 кОм резистор на пин 1. Не можах да намеря 10, намерих 20. Но големината тук не е от огромно значение. И така сега свързваме земята или минуса. И така до тук вече сме готови с микроконтролера. Можем да му подадем ток и да работи. Но за да може да комуникира с компютъра, ще трябва да използваме ето тези преобразователи, понеже пиновете на контролера са на 5 волта, а на компютъра на 3,3. Бях допуснал грешка, броейки пиновете. Този е първи и надолу са до 14. И аз си мислех, че почват от 15 надолу, а всъщност 15 е този и вървят нагоре. Така че тук не съвпадаха връзките и съм ги коригирал. Та сега продължаваме напред с свързването на SPI пиновете. Същото правим и за I2C пиновете. И така сега е време да свържем компютъра с ниската страна на преобразователите.
И остана само захранването, което за момента ще вземем от компютъра, като от тази страна ще пуснем 5 волта, а от тази 3. Това е за сега. Кръстосваме пръст, нищо да не съм объркал, да няма после болка в сърцето. Слагаме SD картата, даваме ток и отиваме на лаптопа. Програмата, която използвам, се казва CodeOSS. Отварям терминал прозорец и се свързвам с Raspberry компютъра през SSH. На SD картата съм инсталирал Raspbian и съм включил SPI и I2C протоколите. Това не съм го показал, но няма как да показвам абсолютно всичко, понеже е прекалено много информация и нещата, които лесно се намират в интернет, само ги споменавам, така че ако ви интересуват, можете да ги потърсите. И да, за да програмираме AVR чипът, ще ползваме AVR Diode програмата. И първо трябва да проверим дали имаме комуникация с чипа посредством SPI пиновете. Това правим с ето тази команда. И така изглежда, че всичко е наред, което е много добре. Ако сега бяхме получили грешка, е много досадно, трябва сега да се проверява всеки един кабел, кой е объркан и така нататък. Много се радвам, че от първия път се получиха връзките. Вече можем да започнем да пишем нашата програма за чипа. Затова тук си правя папчица AVR. И предвиждам, че до края може би ще имаме повече от един такъв чипове в целия проект. Затова ще направя папка Devices. Правя папка Common за код, който ще бъде споделен между всеки чип по-нататък, като имаме повече. И правя папка вече за конкретно този чип, който ще кръстим Prim. И в тази папка правя файл main.ino, който ще съдържа кода на програмата. В този файл трябва да се съдържат две функции, setup и loop. Те в момента нищо не правят, но можем да го компилираме. За целта създаваме make файл, в който настройвам да се използва Arduino SDK, понеже улеснява много нещата. И за да компилираме нашата програма, отиваме в Prim директорията и пишем make. И така, джагара-джугара, нашата програма се компилира. Ето тук се появи папка build.uno. В нея ни интересува ето този hex файл. В него се съдържа компилирания байткод, който ще бъде качен на контролера. И за да го качим, използваме отново AVR Diode, като му казваме да запише този файл в флаш паметта на чипа. И всичко изглежда наред, т.е. нашата програма е качена успешно. Тук, понеже не ми харесва всеки път да трябва да пиша тия команди, съм се направил няколко баш скрипта, като няма да изпадам в подробности. Това, което правят е да ми позволяват по-лесно да изпълнявам командите, които току-що написахме. Като ето по този начин пишем G AVR Prim check и се изпълнява първата команда, която проверява връзките. G AVR Prim make компилира програмата и G AVR Prim upload и я качва на чипа. Така, погрижихме се за програмирането на чипа, обаче по време на работа чипа и компютъра ще си говорят посредством I2C протокола, така че сега трябва да го имплементираме в нашата програма. Ползвайки Arduino Wire библиотеката става много лесно. Трябва да дефинираме само две функции. Какво чипът да прави при заявки за четене и за писане, като аз съм направил нещо като подпротокол, в който първия байт от заявките за писане задава команда за изпълняване, а заявките за четене изпълняват последно зададената команда или зададената по подразбиране. Но това всъщност е код, който трябва да стои в Common директорията, тъй като той ще бъде общ между евентуалните бъдещи контролери. И за целта ще го обособя като Arduino библиотека. Да не забравяме в make файла да включим GAVR и Wire библиотеките. В Prim контролера това, което трябва да направим е да дефинираме I2C slave адрес, команда подразбиране и I2C action функция. Ако погледнем функцията, която отговаря за заявките за четене, виждаме, че ако командата е 0, сме дефинирали echo функция, а за всеки друг номер команди влизаме в тази I2C action функция, която се имплементира в нашия контролер. Включваме този файл в програмата, компилираме наново, качваме и сега можем да ползваме I2C Detect, за да видим всички устройства свързани към I2C буса. И сега трябваше да виждаме тук нашето устройство, но го няма, значи има някакъв проблем. И да, ето тук най-долу имаме Setup I2C функция, която трябва да се извика в нашата Setup функция. И вместо да пишем make и upload всеки път, мога да ползвам update. И имаме грешка, I2C not declared.
Да, трябва да включа и Wire и GAVR библиотеките. Така, пробваме пак и ето го нашето устройство, вече е на линия. До тук имаме базова програма на контролера. За да има с кого да си говори, трябва да направим и програма на компютъра. За нея няма много голямо значение кой език ще се ползва. Аз избрах JavaScript, тъй като ми е най-лесно. За да можем да използваме I2C, трябва да инсталираме някаква такава библиотека. Аз съм избрал raspi-i2c. Тук сега чакаме 2 века и половина, докато се инсталира и евентуално се появява папка Node Modules. Правя с папка Source и в нея ще живее нашия код. Тук съм създал един рапър върху I2C библиотеката, който отговаря на нашия подпротокол, който имплементирахме вече на контролера. Правя с папка AVR. В нея ще бъде кода свързан с общуването с контролерите и създавам клас AVR, който представлява вече съответно контролера. Тук това е ключовата функция, Query AVR. И тук надолу вече влизаме в класа AVR. Имаме команда echo. В init функцията четем I2C адреса от source кода на самия контролер. Имаме функция query, която е рапър за query AVR функцията. И тук отдолу за логване на съобщения. Правим си main.js файл, в който ще стартира нашата програма. Тук правим инстанция на prim AVR чипа. И пускаме echo команда с текстопа. И както виждаме, Query AVR връща promise. Така че за да прочетем отговора, трябва да напишем den функция. И за да изпълним нашата програма, трябва да напишем gnode. Тук съм объркал малко структурата, няма проблем. Всичко трябва да бъде в source папката. И нова грешка. Използвам ES6 syntaxis. Трябва да декларираме пакета като модул. Грешка номер 3. Не може да намерим модул AVR. Да, тук трябва да има .js накрая. Добре, тук почна да става някакъв батак. Сега ще се видим като оправя всички грешки. Така, наложи се да сменя номера на echo командата от 0 на 1, като това направих в кода на контролера. Също бях забравил да извикам prim init функцията, която зарежда I2C адреса на устройството. И съобщението трябва да бъде масив от байтове, а не string, както е тук. И най-накрая получаваме echo отговора. Very nice. Това ще бъде за този епизод. И в следващия вече сме готови да правим контролер за мотора. Аре!